Здравейте, колеги! Радвам се да ви приветствам на този разговор. Всъщност всички присъстващи колеги ме помолиха първо да кажа, аз ще го кажа първо, за да не забравя по-нататък. Това би следвало да бъде разговор, а не нещо като лекция или панел, в който ние само говорим, така че всъщност не е необходимо да пазите въпросите за накрая. Можете да влезете в диалог с всеки от говорещите. Днес ще говорим за Джон Милтън и по-конкретно какъв ни е Джон Милтън на нас тук в България. Сега, тук с групата милтонисти, които всички вие добре познавате, професор доктор на филологическите науки Александър Шурбанов, професор доктор на филологическите науки Евгения Панчева, доцент доктор Мартин Осиковски. Това са хората, които превеждат Милтън в момента и от едно дълго време насам. Всичките тези книги, които тук можете да видите, аз съм донесъл, за да ви ги покажа, защото пък моят принос към цялата тази работа, че просто притежавам книгите, които са преведени на български език. И така, сега най-напред професор Шурбанов след малко ще ви разкаже за рецепцията на Милтън в България. Тя започва още от преди неговия първи голям превод на Изгубеният рай, който излиза през 1981 година. Далече преди. Всъщност далече преди това, да, още по времето, когато България е под османска власт. Ще видите, че е много интересна историята, ще ви я разкажа, няма да преча на това сега. След това ще минем към монументалните поеми, Изгубеният рай, Възвърнатият рай, Самсон агонистът. И след това за първи път в този формат ще преминем и към прозата на Милтън, която съвсем отскоро вече се превежда на български език от Мартин Осиковски. Той даже вече издаде и критическа книга върху текстовете, които е превел. Така че това ще затвори всъщност тази история, защото лично за мен, аз винаги съм бил много респектиран от Милтън, още като студент, когато за първи път се сблъсках с неговите текстове, след това като се стигнах до там и да трябва да го преподавам, винаги ми е било много трудно, всъщност и много съм се страхувал от тия текстове, защото те са изключително наситени, изключително ерудирани. И това е един автор, който дълги години наред се е подготвил, за да постигне възможно най-върховите художествени произведения, но също така да напише най-смислените текстове с политическа философия. Обаче от друга страна, когато човек наистина влезе в тия текстове, осъзнава, че те са безкрайно актуални. Просто ще ви дам един пример. Така сега, както ние съвсем не сме изолирани от това, което се случва около нас политически в нашия живот в България, просто искам да ви прочета един цитат от Самсон агонистът. Всеки един цитат би бил полезен в случая, просто почти произволно ви избирам един цитат. Ала какво по-често от това? Народ, покварен и натикан в робство от своите пороци, да обикне и робство повече от свободата, да избере сигурността на роба пред пълната с тревоги свобода. Превод професор Александър Шурбанов. Тоест това е някакси линията, за която се държи човек, като чете Милтън, защото иначе той го залива, нали, с ерудиция. Залива го с тая плътност, залива го с референциите към всевъзможни текстове, повечето от които доста стари и малко познати в днешно време. Обаче някакси темите, с които се занимава, са темите, с които се занимаваме ние в ежедневието си. И това много, много помага, всъщност за това нещо, човек да чете паралелно поемите му и прозата му. Аз бих го нарекал политическа философия. Сега публицистични текстове е малко слабо понятие за това нещо. Това е истинска политическа философия, в която много ясно се откроява една основна линия. Това е линията на свободата, която той нарича liberty. И той изследва свободата във всички аспекти на живота. Сега той вижда три основни аспекта. От една страна имаме религиозната свобода, от друга страна имаме, той го нарича домашната свобода, domestic liberty. И от трета страна е, разбира се, политическата или гражданската свобода, за която той пише много. Другото нещо, което много помага, е да се чете Милтън в неговия исторически и културен, основно исторически и политически контекст.
И предполагам, че за всичко това ще стане дума много по-конкретно, когато дам дума на първият ни говорител, професор Шурбанов, който ще започне от българската история на Милтон. Не знам откъде да почна. Това, което Георги каза, е много важно всъщност за Милтън във всичките му съчинения, и поетични, и прозаични. И аз, ако остане време в нашата среща, искам да ви прочета пък един малък цитат от негов памфлет политически, който е на същата тема. И се обръща към английския народ като цяло с обвинение в робска психика по времето на реставрацията, когато английският парламент сам решава да покани обратно монархията в Англия. Милтън до края вярва, че човек има достоинство, което трябва да устоява, и също всяка нация има достоинство, което лесно може да бъде умърсено и трудно може да бъде възстановено. В България, може би, до известна степен по същите причини, със същите проблеми, българският народ се приближава към Милтъновото творчество. И това става още преди освобождението от отоманско иго, в края на 19 век. През 1875 година излиза в списание Читалище една статия на Ламартин за Милтън. Това е не от Милтън, а за Милтън. И в нашия печат тогава, а има такъв, вече много жив, излизат неща, които са свързани с Милтън. Неговото име се споменава инцидентно, с пиетет, без той да е добре познат у нас, но той знае се, че той е една много централна фигура в европейската култура и литература. 75-та година, казвам, 875-та, тя е една година преди Априлското въстание, тази публикация. Но има и по-ранна публикация, 1864 година, на първата книга от Изгубения рай, преведена от един млад човек, около 20 годишен, който се казва Димитър Блъсков и е по-малък брат на писателя Илия Блъсков, син на Райчо или Рашко Блъсков от Клисура, книжар и издател, който издава едно периодично издание в Браила, наречено Духовни книжки, главно на религиозни теми. До някъде интереса към Изгубения рай идва също от насочеността на това списание. Димитър е ученик все още в Одеса, когато започва превода на Изгубения рай. Разбира се, не от английския оригинал, превежда от руски превод на един духовник руски от 18 век. Превода е издаден в 1780 година, значи
84 години по-рано. Този архимандрит се нарича Амвросий и той самия превежда не от оригинала, а от френски превод. Френският превод е в проза, руският превод, разбира се, също е в проза, българския също. И това вече поставя въпросителни. Какъв е пътя на изгубения рай в първата му поява при българския читател? И трябва да ви кажа, че съм се занимавал с този текст с голямо внимание, интерес и превода е чудесен. Един много хубав, сочен български език, доста точен, въпреки това през френски, през руски до български. Чудя се как може да стане това, но без сериозни отклонения от оригинала. И първия български превод на Изгубения рай, поне на първата му книга, е нещо, което трябва да ценим. Разбира се, освен мен, не знам кой друг го е чел в България. Така че всичко е условно. Каква е стойността на това нещо? Дали тя ще остане? Аз много съжалявам, че когато съм работил върху това, нямаше възможност да се копира, да се преснима. Преди доста години беше. И когато се върнах напоследък към тези неща, за да ги погледна отново, бяха в окаяно състояние. У нас и в Народната библиотека, до някъде и библиотеката на БАН, ми се струва, че не се пазят книгите както трябва. Уж има отдел, който е самостоятелен за тези стари издания, но стареят много бавно, много бързо и се не само като качество на хартията, но и самите издания се укъсват от хора, значи и други ги четат освен мен, защото доста в укъсано състояние ги видях. Тъй или иначе, този текст все още съществува, да може да се запази. И той е интересен. 1864 година е това. След това имаме един сравнително дълъг период, в който няма нещо, което заслужава да се спомене. Между другото, искам да кажа, че това, което говоря, е съвсем набелязване само на нещата. Ако някой се интересува да прочете по-подробно за какво става дума, каква е тази история на Милтън в България, поне до някое време, защото книгата е издадена преди години, може да погледне преводна рецепция на европейската литература в България, английска литература. Сигурно повечето от вас се знаят тази книга. Тя е направена с усилията колективни на цялата тази катедра по английска и американска литература и език. На БАН издание. Ценно е, с много грешки, с много неточности, с много неща, които са изпуснати, но с много информация, която е запазена между тези корици и е безценна. Статията за Милтън е моя, а в по-късна година, вече 2018, не казах коя година е тази книга, някъде и аз забравих. 2018 Оксфордското университетско издателство издаде тази книга, великолепно направена, Милтън in Translation, и тук бях поканен да напиша за българската рецепция на Милтън и тя е по-пълна, тази статия.
Не знам дали е достъпна книгата в България, но съществува на добро издателство. Връщам се към това, за което говоря. 1888 година в списание Искра излиза един текст, който е с автор Милтън, отбелязан "Химн към светлината". Това е всъщност превод на един отказ от трета книга на Изгубения рай на Георги Бойкинов. Стиха е добър, професионален, но Бойкинов превежда отново не от английски език, от френски, чрез руски всъщност, от руски пряко. Превод на Гнедич, известен руски поет и преводач, който пък превежда от превод на Делил, французина, пак същата, виждате, машинка се върти, Делил, и се казва "Химн към светлината". Това е една тема на Милтън, която се повтаря и в много негови произведения, най-вече в Изгубения рай Самсон, за важността на светлината и за това, че тя би могла да бъде... Той винаги критикува Господ малко така внимателно, Милтън, защо другите сетива са по-облагодетелствани, защо допира е разпространен в цялото тяло, а пък зрението, видите ли, което е най-важното, само в окото и толкова лесно може да се изгуби. Милтън, цялото му творчество е много лично, а когато го четеш, изглежда, че не е никак лично. Всичкото като че е на някакви големи теми, които са за всички. И това сливане на личното и общественото, общото у Милтън е невероятно. Той е, може би, основата на силата на неговата поезия. Защото не можеш да ги различиш двете. Всичко е личното страдание, личните проблеми. Когато стигнем до развода, същото, трябва да могат хората да се разделят без условности и трудности, защото за него е нужно това също. А пък колко е важно за всички и колко рано поставя тези въпроси. Както и да е, Бойкинов прави все пак този превод в стихове, ако и тези стихове да са френски александрини римувани. Нищо общо с оригинала на Милтън, разбира се. По форма, но по съдържание предава някаква бледа сянка на това, което е у Милтън. В 1898 година, 10 години по-късно, излиза една книга, която е неочаквана и аз се нося. 1898 година. Аз се нося, но ще ви я покажа отдалече, защото така я пазя в този плик. Това е изданието от тогава и ще видите, че не е в много добър вид. Ето я. "Изгубени рай". Голяма книга вече. Това е на архимандрит Теодосий Скопски. Скопие тогава не е македонско. Книгата е с рисунки, пише дори. Преведена е от френски, вероятно с помощта на руски до някъде пак.
Без руски просто не може да се мине в България пред Възраждането, но и френски ползват хората. Освен, че цялата книга е преведена, цялата този път, има и два големи превода. Единият за живота на Милтън, а другия за самата поема "Изгубеният рай". И вторият е всъщност изваден от духа на християнството на Шатобриян. Не е от случайен човек. Книгата е в проза. Бойкънов се е опитал да прави стихове 10 години по-рано, но много малък отказ. Тук се връщаме към прозата. Прозата е нещо стабилно. Теодосий е много интересна личност. Нямаме време сега да говорим за него. Той има много труден живот, понеже е борбен човек. Той е от рода на Гологановите, македонски род. Знаете, Иван Гологанов е събирача на народни песни от македонския край, български народни песни, които влизат в Веда Словена, сборника на Веркович, и до сега се спори автентични ли са или са мистификация. Говорих с професор Генеков, когато беше жив. Той беше убеден, че е мистификация. Други хора не са толкова убедени в това. Целият този род, цялото това семейство е много важно за българската култура. Виждате Теодосий какво прави, въпреки кусурите на този превод. Той е много обяснителен, много раздължен. На места има дори и съкращения някои. Но все пак е превод на тази книга вече цялостен. Какво следва след 1898 година? В 1900 година се появява един превод на първите 190 стиха на "Изгубения рай" на Васил Узунов. Днеска едва ли някой си спомня за този автор, но той е автор на 23 белетристични книги, на 2 стихосбирки. Преводач на някои не художествени текстове от английски и доста компетентен познавач на английски език. Васил Узунов. Това име заслужава да се помни. Превода на тази сравнително малка част е почти еквилинеарен, т.е. стих за стих. Той удължава малко стиха от 5 на 6 стъпки ябически, за да успее да вмъкне повече съдържание. Доста добър е преводът. И звучи хубаво, звучи поетично. Васил Узунов заслужава адмирации. Той е, може би, първия български поет-преводач на Милтън и го прави добре. Жалко, че не е продължил. В изданието се казва, че следва, то нищо не следва. И така става и с първия преводач, който Горкия попада тогава в турски затвор за дългове на бащата към този, който спонсорира списанието му. Той още на 20 години влиза в затвор. И може да си представите
какви са затворите по това време и умира от туберкулоза много скоро след това. Кой да превежда по-нататък? Какво се случва с Васил Узунов, не знам. Сигурно също не е много приятна история, щом като се е отказал от нещо, което прави толкова добре. През 21 нататък нещата вървят с доста публикации по нашата периодика, главно от прозата, политическата проза на Милтън. И Мартин Русиковски вероятно ще каже повече за това, но през 21 година излиза във вестник Мир една обширно резюме, бих казал, на ареопагитика, на неговата защита на свободата на словото, толкова е известна. За първи път в България излиза нещо, което дава представа за този негов памфлет, за тази негова парламентарна реч, която излиза по-скоро на хартия. След това минават също години и Теодосий се връща за щастие към Милтън. 1910 година, значи това, което ви показах е 1898, Изгубеният рай. В 1910 той издава вече втората голяма поема на Милтън, епическа Възвърнатия рай. Той го нарича Придобиени рай. Също в проза, също от френски, нали? И също с смесени чувства човек може да оцени това, но просто го имаме. Имаме го в началото на 20 век и това произведение. Минават близо 5 десетилетия, след това половин век, идва 1944 година и нашите първи идеолози в литературата на комунистическия период се хвърлят към Милтън, защото към Милтън са се хвърляли левичарите и преди 9 септември. Той върши работа. И Богомил Райнов и Камен Калчев издават един сборник, който се казва Книга на протеста. 1947 година е това, на 20 век, в която от Изгубения рай се взимат тези пасажи, в които в този пандемониум, където попада сатаната, всички други, почват да ровят земята за злато. И това е много лошо. Златото е лошо нещо, златото носи капитализъм, носи разделение между хората, частна собственост. Милтън може да се използва за това. И го използва. За съжаление, не много добре от гледна точка на поезията, така както го превеждат. Не знам доколко знаят английски. Има откази от тези части на поемата в тази книга. През 1958 година вече един друг вид литератор се занимава с Милтън и това е Цветан Стоянов. В списание Септември излиза отказ също от началото на началните части на Изгубения рай, в който
в който се чува гласа на сатаната. Това е важно. Речта на сатаната пред падналите ангели и неговото насърчение за продължаване на борбата. До някъде има пак тази темата на бунта, на несъгласието, на желанието да има една по-добра вселена от тази, която ни се предлага. И не смятам, че Цветан Стоянов по някакъв начин е търсил нещо, както в други свои работи по-нататък, което да подсказва неща неприемливи за новото политическо състояние на страната. Но е по-добре направено, естествено, от гледна точка на поезията. Малко си дава свобода варира размера на стиховете и не стига до никъде. Остава този малък сравнително отказ, но той е работил, изглежда, и с желание да се направи цялото. Работил, защото по-късно в негова книга Избрани преводи този отказ е удължен. Но там стигаме. Друго не е намерено в неговите ръкописи. Той превежда естествено от английски. Тук не можем да имаме съмнение. 2018 година, скачам тук, излиза моят превод на Самсон Агонистът. И аз какво изпуснах превода си на Изгубения рай? Да, изгубих го, понеже и аз виждам по-добре от Милтън, ми се струва, но не достатъчно добре. През 1975 година аз завърших превода си и излезе от печат една книга, която се нарича Театър на английския ренесанс. И той излезе в библиотека Световна класика на народна култура и веднага, когато излезе, мисля, че по това време беше, същата година при мене в къщи, аз приемах гости тогава в кухнята, обикновено, и дойде Стоян Бакърджиев. Дано сте чували това име. Един много добър преводач от испански, руски, на поезия, мой приятел, по-възрастен, мир на душата му, дойде и каза: Сашо, имаш дълг. Какъв дълг? Да преведеш Изгубения рай на Милтън. Викам, към кого имам този дълг? Към българската литература, защото са се появили в издателство Народна култура едни хора, дето изобщо не знаят английски и дават заявка да го преведат. Двама души, и до ден днешен не знам кои са те, дали са заявка да преведат тая поема. Не бива да се остави това в ръцете. Стоян беше такъв човек. Той за него Левски беше Бог и той имаше една такава възрожденско чувство за отговорност пред българската нация. И на мен ми внуши това чувство. Иди веднага, напиши една заявка, писмено ще напишеш: аз преподавам Милтън в Софийския университет, знам кой е Милтън, чета Милтън в оригинал
И искам да го преведа. Имам тези преводи във вашето издателство, искам аз да го преведа. И аз го послушах със всичкия си акъл. Отидох в издателството след 2-3 дена и оставих писмена заявка. И получих отговор, че са съгласни аз да преведа поемата. Значи това е било 75-та година. Същата година в списание Лик на БТА вече излезе един отказ от първа книга на тази поема в мой превод. И той беше отказ малък, 100 няколко стиха, може би. И тогава моя бивш преподавател и близък приятел Владимир Филипов, професор Владимир Филипов, ми каза: знаеш ли, не звучи достатъчно тържествено, Милтън, в този превод. Не е нещо, не е тона на Милтън. И аз се прибрах в къщи за тази среща и си блъсках главата какво да правя. Хубаво, че излезе това като проба. Беше в 5-стъпен ям. И той тогава и Владимир ми каза: къса стиха. Някакси звучи по-игриво, отколкото е при Милтън. И аз реших да опитам. Спомних си, че професор Минков пък беше казал: еквивалента на английския петостъпен янт на българския е 7 стъпки. 7 стъпки. Тогава нямаш проблем за да преведеш нещо без да режеш. А от изгубения рай няма какво да се режи. Защото в повечето неща, които превеждаш, режеш. Неминуемо. Пресяваш. Това е главното, това е по-малко главно. Дай на главното да се съсредоточим. А изгубения рай, да ме прощава Господ, но аз мисля, че той е като Библията, като свещените писания и там просто не можеш да пресяваш. Това прави и работата на преводача много особена. Много особена, защото не можеш да превеждаш дума за дума. Трябва да си дадеш свобода, но такава свобода, че да не изгубиш неща, които трябва да са там. А при Милтън има такова нещо, но за това ще говоря малко по-късно. Когато дойде време за изгубения рай, ако дойде такова време, аз много се разпространях. Както и да е. Реших да го превеждам в 7-стъпен ямб и така излезе 6 години по-късно, 1981 година. Почти непрекъснато съм работил през тези години върху поемата. А в 18-та година, значи доста по-късно, 2018 година, излезе превода ми на Самсон агонистът, така както аз го кръстих, за да не превеждам тази гръцка дума, защото и Милтън не я превел. Защо аз да я превеждам? Мисля, че така трябва да остане. Тя излезе в Женет 45, една книжка с тънки корици. 2020 година излезе том за образованието и аеропагитика в превод на Мартин Сиковски. Аз бях прочел за неговата работа, нещо, което той беше писал върху аеропагитика в 2013 година в списание Християнство и култура. Така ли беше? И
и го потърсих. И така се... 16. И така се запознахме с Мартин, брат в Милтън, както се казва. Не сме много, които се занимаваме с Милтън, и се радвам, че той работи в тази област и малко след това, 5 години след това, той издаде и монография за ареопагитика, която се нарича Либералният цензор. Той ще говори за тези книги, но в сега дано не изгубя следващата страница, защото е важна. Издаде Възвърнатия рай, Евгения Панчева, която също седи до мене. И тук ли е? Благодаря. През 24-та година, това е миналата година. И това е вече дълга работа, не е като на Теодосий, не е от френски, не е от руски. И за мен това е един нов връх в преводаческото дело на Евгения Панчева, което не е малко, което хваща огромен масив от ренесансова поезия, включително цялата недраматична поезия на Шекспир, включително лирическите стихотворения на Сидни, на Спенсър, включително и цялата, кажи, драматургия на Марло и неговата невероятна поема Херовиляндър. Всичко това излезе в нейн превод, плюс важни, големи поети на века на разума. Единият от тях Поуп, за когото няма съмнение, а другия Суифт, когото не сме знаели, че пише стихотворение. Но е писал и са интересни стихотворения и тя ни представи и двамата. И все пак, въпреки всичко това, което е направил, аз смятам, че тук тя е просто достигнала един нов връх в Възвърнатия рай. И много се радвам, че тази поема вече съществува в такъв хубав превод на български език. Всички преводи на Милтън от 20-та година насам са правени от едно и също издателство, и това държа да кажа, издателство Лист. Ако някой не е стигнал до книгите на издателство Лист, да ги търси, защото те са едно много внимателно подбирани и много стойности като заглавие, но и друго много естетически направени, почти без изключение. Като книги, като предмети, които можеш да пипнеш. Това за нашите брата, които сме от преди епохата на дигитализма, е важно да можеш да пипнеш хубава книга. Остават много неща за правене още. Милтън е писал немалко. Много достатъчно, недостатъчно, но доста много е преведено вече. Но остават и неща, които не са преведени. И тук на първо място бих споменал тези по-важни стихотворения. L'Allegro и Il Penseroso, две малки поемки, които вървят заедно и които са
перли по различен начин направени. Лисидас, невероятна поема, в която той започва да поставя Господа в неудобно положение. Защо даваш таланти на хората, когато отнемаш живота толкова рано? За какво е този талант? За какво е даден този талант? Почва да задава такива въпроси и ще ги задава после в големите си поеми, разбира се. И разбира се, прозата на Милтън. Още чака прозата, преводи, а тя е много важна. Полемичната проза. Не ми е удобно повече да взема време. Исках да прочета нещо от този памфлет, който написва при реставрацията, но ще го оставя за друг случай, за да имат време все пак и другите колеги да кажат по няколко думи. Ама, професор Шубанов, вие всъщност продължавате, защото не сме говорили още за изгубени. Да. И всъщност въпросът, който на мен ми е интересен, е всъщност не само какво съдържа поемата, това може да говорим много дълго. Няма да говорим. Но по-скоро, по какъв начин се е вписал преводът в историческия контекст, в който е създаден и издаден, и може би защо ни е важно все още и днес да го имаме. Да. И не знам защо ни е важен. Това е много труден въпрос и колкото пъти ми задават такива въпроси, някак ми е трудно да отговоря. Защо ми е трудно? Защото на самата моя работа някак каквото и да правя, не предпоставям някаква актуалност на това, което правя. Сигурно това, че ме привлича даден текст, е свързано с това, че аз се вълнувам от някои проблеми. Но някак аз не го осъзнавам това. На мен ме грабва просто нещо и искам да го направя на български и да се опитам и да проверя дали може да стане на български. Дали може чрез мене да стане на български. Сигурно може, но дали чрез мен може да стане. И чак след това може да започна да си давам сметка за това или това, което е свързано с днешно време. Но за това ми е много трудно да кажа защо днес изгубеният рай е важен. Като го погледнеш, той е нещо, което няма особена връзка с съвремието. В него се разказва за един бунт срещу статуквото, виж, съвременна дума. Искате ли да ви прочета един пасаж, като сме на този момент? Така, това е от първа книга, Сатаната говори. Какво, че бяхме бити? Не всичко е загубено. Остава твърда воля, решителност да не склоним пред вражи меч глава. Неща, които никой няма сила да склони. Нима това е мястото. Земята, областта, възкликна скръбният архангел. Той ли е престолът, за който трябва да сменим небето, този мрак срещу лазурните зари? Да бъде тъй, щом той, сегашният владетел, може да отсъжда сам, кое е право или криво. По-далеч от него, когато само силата, по разум изравнени, над равните му извиси. Прощавай, шир честитен, на вечна радост. Вам привет, о ужаси, привет, о пъклен свят, и ти бездънен и безкраен ад. Посрещай своя нов стопанин, който ти донася ум доблестен, непроменен от място или време.
Умът е място в себе си и в себе си той може от рая да направи ад или от ада рай. Къде ще бъда? Има ли значение, щом аз съм същият и не по-малък от Тогова, който чрез мълнията стана по-велик? Не. Тук поне ще сме свободни. Всемогъщият не е градил за завистта си тук. От тук той няма да ни гони. Тук можем да царуваме спокойни, а за мен да бъдеш цар е цел достойна, пък дори и в ад. О, по-добре цар в ада, наместо в рая роб. Да, за кое време не важи това? Някак това се роде, винаги съм си мислил колко близко е Милтън до Марлин, до доктор Фауст. И това понятие за ада и рая като вътрешни състояния. Те не са нещо, което идва като възнаграждение и наказание след жизнения път на човека. Той наказание и възнаграждение, което е непрекъснато с нас. И не е нужно да вярваме в загробен живот, за да вярваме в рая и ада. И мисля, че големите художници винаги така виждат нещата. Защото другото би означавало механично следване на едно съществувание след друго. А нашето съществувание дали продължава или не продължава, никой не знае, но то е единно. То не може да бъде разкъсвано. И затова рая и ада започват да действат в нас тук, където сме всички заедно сега. И в това отношение е актуална поемата, разбира се. Актуална и тази несломимост на дявола. Милтън е много критичен към дявола, разбира се. Той е протестант. Той не може да приеме дявола. Той непрекъснато го хока и го заклеймява. Но го хока и заклеймява след негови речи, които ни убеждават в неговата правота. И Милтън веднага след това каза: чакай, къде се намираш? Ето той излива в него някакви неща и отново Милтън е себе си навсякъде. Преди всичко той се опитва да си сложи прегради някакви, да спреш до тук и после тръгва наново. И това е поета. Той не може да се спре. А той е поет от голяма величина, наистина. Искам да кажа две-три малки неща за тази поема. Казах, че взех този по-голям размер с голям страх, защото той не съществува на български. Не знам, не съм чел някаква поема, която е да е написана в този размер, но той е възможен. До някъде напомня този разлят размер на класическите поеми, така както ги правят на български, на Омир и прочее. До някъде напомня, но не е това. Той ми дава възможност да не подбирам само малки, кратки български думи, за да има
за да вкарам съдържание в превода, а да мога да използвам и хубавите големи думи. Особено старославянските, църковнославянските, тъй наречени, старобългарски думи. И не само тях, съставните думи, които звучат както трябва. И някакси започва тона на Милтън да се връща в превода. Не е това, което беше в списание Елик. И мисля, че успях до някъде да стигна до този, наричат го органовия глас на Милтън. С моите слаби сили, не е Милтън, но натам отивам, натам се стремя към това звучение. Не е само звученето на думите, дължината на думите. Има и нещо друго. Милтън още в началото казва of man's first disobedience and the fruit. Това е първия стих. И като го прочетеш този стих и си кажеш, това е цялото съдържание. Цялото съдържание на тая поема. Of man's first disobedience and the fruit. Обаче той продължава. Of that forbidden tree whose mortal taste brought death into the world. И тук е на Милтън играта, която той непрекъснато прави между стиховата структура и тъй нареченото пасажно стихосложение. Тази дума накрая е много важна, the fruit. И човек си казва, когато прочете стиха, да, за първото човешко непокорство и плода. Ето и на български става, щом е 7 стъпки. За първото човешко непокорство и плода на запретеното дърво. И тук вече се разтваря друга картина. Идваш към райското дърво. Не е само това, този смисъл, който той е подсказал в един момент и после е преминал към друго, което той сега ще разказва. Ето тези неща. В глава 11, в средата на глава 11, точно в средата на разказа на Архангел Михаил за историята на света, той казва нещо, което искам да прочета, ако мога. Няма да мога. Казва нещо midway. Midway fade. Има една такава фраза. In the midway fade. И аз съм го превел това средата на пътя изгубвам сили. Нещо такова беше. В средата на пътя изгубвам сили. И точно там е точно средата на този голям разказ за историята на света. Милтън работи с нумерология. Тази поема е изплетена и от нумерология. И тая нумерология ти не можеш да я запазиш, ако не си еквилинеарен. И моя превод трябва да кажа еквилинеарен. Не мислих, че може да се превежда така, но той е еквилинеарен. При него няма разместване. Няма разместване на удължаване, прибавяне на стихове, което може да се прави, разбира се. Това и Евгения не го прави, между другото, в нейния превод. Въпреки, че е петостепен. Но мисля, че не би могла да го направи в петостепен
Ямб в Изгубения рай. Там играта е по-друга. И Милтън е Бароков в Изгубения рай. Той в другите си произведения не е Бароков автор. И обикновено се смята за неокласически. Началото на неокласическата поезия. А всъщност Изгубения рай не е такова нещо. Там е барок, чист барок. И по друг начин аз не бих могъл да прочета тая поема. Освен като сродна на Рубенс и особено на Рембрандт. От този тип изкуство. Когато всичко е движение и всичко е смесване, заличаване на контурите. Това е много важно в естетиката на Изгубения рай. Но той Нютон си го казва, darkness visible. Да. Да. Тези неща съм се помъчил да запазя. И заглавието на поемата. За него ми беше голямата дилема. Изгубеният рай, не можеш да го пипнеш. Това заглавие, той е вече от векове. Така, дошло е от руски, на френски Le Paradis Perdu, там е Paradise Lost, същото. Обаче на френски така си върви фразата. А на английски така ли върви фразата? Paradise Lost. Питал съм колеги в Англия, навсякъде съм се консултирал. Как е редно да се третира тая фраза? Като атрибутивна или предикативна? Какво означава Paradise Lost? The Lost Paradise или Paradise has been lost? Paradise was lost. И аз мисля, че второто. Защото цялата поема не е картината на рая. Тя е за изгубването на рая. И Paradise Lost звучи фатално. И исках да го кръстя раят изгубен. И не се осмелих, до някъде съжалявам, затова не се осмелих, заради традицията. А пък от друга страна, традицията я разбих с избора си на 7-стъпен ямб. Но не посмях всичко да направя. Така че оставям това за бъдещето да се реши този въпрос. Но за мен другото е верния превод. И в края на краищата това е. Искам да кажа само, че в театър София, след издаването на книгата, излезе на сцена Изгубеният рай, речитал, разбира се, на актьори, и Коста Цонев участва в този речитал, което за мен е много радостно. И никой не ми каза на мен. И Първан Стефанов, поета, ми каза, той работеше тогава в театъра, и ми каза след това. И каза, знаеш ли какво каза Коста Цонев? Кой е този, бе? Какъв е този език? Какъв е този български език? По-голяма похвала не съм получавал. Нещо сигурно е станало, щом като Коста Цонев се е съгласил да го чете, и това негово удивление, аз го приемам като положително, не като отрицателно.
Ами много съжалявам, никакви минути не спазих на Георги от... Не дайте да съжалявате, всичко е наред. Но пък може да преминем към възвърнатия. Трябва да разберем защо е възвърнат. Непременно. Ами, ще ми се да започна от заглавието. Нещо много важно каза професор Шурбанов. Аз също имах своите колебания около заглавието, които се затвърдиха и потвърдиха в кореспонденцията ни. Да използвам повода да благодаря на професор Шурбанов за невероятната редакторска работа, която свърши. Той е най-добрият редактор, който човек може да си пожелае, чете еквилинеарно. Всяка дума, всеки стих. И в един момент той ми изпрати мейл, който беше озаглавен "Раят възвърнат". И аз си казах, бре, значи тия мои страхове са били основателни, дали да не го кръстя така. Но вече имаше прецедент на изгубения рай, съвсем не вървеше. Ами, усмелих се след професор Шурбанов и тези монументални 10 000 стиха "Изгубеният рай", сочи статистиката. Възвърнатият има доста по-скромен обем, 1/5 от този обем, около 2000 стиха приблизително. Усмелих се и да си призная как това стана около COVID-а, тези депресивни години, в пост-COVID-а, и така човек, или аз поне имах нужда от някаква утеха, литературна утеха в този случай, и си казах, защо да не опитам. Това е една празнина, това, за което говореше професор Шурбанов, "Дългът на преводача". Има едно такова великолепно есе на Валтер Бенямин, преведено на български като "Задачата на преводача". Всъщност, може би Мартин ще потвърди, по-скоро "Дългът на преводача" на немския оригинал. Както и да не се отклонявам, да почувствах такъв дълг. След като професор Шурбанов преведе Самсон агонистът, може би нямаше намерение да прави "Възвърнатият рай", така изразявал е мнение, че Самсон е може би по-добрата поема. В личната ми класация "Възвърнатия рай". Втора мотивация, любим текст, още от докторантските ми години, многократно препоръчитан. Говорили сме с студентите на лекции почти всяка година за този текст. Импулса за споделяне на нещо любимо също така, разбира се. Важен преводачески импулс, когато ти харесва, ти се иска и другите да го прочитат на български, доколкото можеш да го докараш до някаква приемлива форма. Знаех за съществуването на Теодосиевия превод, но да си призная, не съм го гледала, като четох в статията на професор Шурбанов, още като излезе този много важен том за рецепцията на английска литература на български. И като видях, че от френски, си казах, няма смисъл да се занимавам с това. Сега обаче, покрай това събитие, страшно се запалих по идеята да чета "Придобиени рай". Снимала съм си го, донесъл съм го тук. Ако искате, може да прочетем някакъв отказ по-нататък, за да чуете как звучи бившия скопски митрополит Теодосий. Така прихласнах се по изключителната му личност. Той е борец по душа наистина и е показателно, че е привлечен от Милтън. Така започнах работа някъде 21 година, може би 24-та. Аз да благодаря на издателите от Лист, които поеха този огромен риск да издадат толкова екзотично нещо, може би в нашия собствен контекст. Но както екзотично, така и важно, или поне на мен така ми се вижда. Рецепти за възвръщане на рая той дава, и това са християнските, разбира се, рецепти. Там има 4 демонични версии на рая, разработени в 4-те книги на "Възвърнатия рай". Раят като задоволяване максимално пределно на сетивата. Това е първото изкушение на сатаната. Не само хляба, както е в Библията.
всякакви, как е на български думата, деликатеси предлага той на Христос, който разбира се ги отклонява съвсем в съгласие с синоптичните евангелия. След това изкушението на властта, което ми се струва много, много важно в нашия контекст. Струва ли си на всяка цена да се устремиш към властта, да доминираш при очевидния факт, че тя проистича от сатаната. И такива въпроси задава този текст. Има ли предели желанието? Професор Шурбанов спомена Марвел. И този текст се родее с Марвел и неговите протагонисти. Докъде можем да стигнем в себеутвърждаването, в изявяването и заявяването, и Христос дава много, той е герой, разбира се, на Звърнатия рай, много ясни отговори на това. Предпоследното всъщност изкушение, което е Милтоново, струва ми се, тайното знание, което предлага сатаната, също много актуално. Можем ли да ровим до безкрай в природата и професор Шурбанов спомена градежа на Пандемониум и колко е лошо да копаем майката земя и да разкъсваме отробата й. Един такъв екологичен поглед на Милтън върху света. Това тайно знание, до което сатаната предлага достъп, струва ли си да се поклоним на дявола, защото това очаква сатаната от Христос, за да стигнем до такива дълбини, умения и познания. И Христос тук отново дава много ясен библейски отговор. Този, който има знанието, вдъхновено от Господа, той няма нужда от такива дълбоки, скрити, езотерични знания. И разбира се, последното изкушение, което е кулминацията, третото библейско изкушение, всъщност според Евангелието, качването на Христос на покрива на храма в Йерусалим и предложението на сатаната той да потвърди своята божественост, като скочи от храма. И тогава Христос казва: не изкушавай Господ твоя Бог. И това е зашеметяващ момент просто. Значи тази тема за изкушението, която минава през целия текст, е много, много актуална, струва ми се. Докъде можем да се поддаваме на разни изкушения. В тази връзка ми хрумна една интересна аналогия. Неотдавна Албена Бакрачева преведе Хенри Торо и неговия текст "Възвърнатият Божен рай". Той използва същото заглавие и това е един много интересен отговор на този технократски утопизъм, който през неговото време е битувал. Джон Ецвър всъщност има една книга, която се нарича "The Paradise Within the Reach of All Men, Without Labor, by Powers of Nature and Machinery". Това е край на 19 век. По-прекрасен паралел бих могла да си представя. Това е същата история, която преживяваме и в момента. Но сигурно много се разпрострях върху такива лични умишления. Темата ни е все пак рецепцията на Милтън и ще се върна към Теодосий, на който през 1910 година, както вече чухме от професор Шурбанов, превежда този втори голям епос на Милтън, Самсон агонистът. Това е по-скоро драматическа поема или поетична драма. Да. И в този смисъл тези двата текста са двете епически поеми. Много интересно това сдвояване, мисля си през цялото време за L'Allegro il Penseroso, където се случва нещо подобно. Веселият и тъжният. Изглежда Милтън има вкус към такива сдвоявания, към такива бинарности. Може би това е един от импулсите да напише "Възвърнатия рай". Легендата твърди, че по-скоро импулсът е един негов млад приятел, и това е Томас Елуд, който изчита по молба на Милтън. Той вече
е изгубил зрението си, дава ръкописа на Елвуд, който едва ли е единственият читател, но един от многото, предполагаемо. Елвуд го връща и казва: тук хубаво си казал за изгубения рай, няма ли да кажеш нещо за възвърнатия? И според самия Елвуд, който описва тази анекдотична случка в автобиографията си в началото на 17 век, според него, имам ли много време? Да, защото се облякох очевидно. Според него това е било важен импулс за Милтън. При следващото посещение Милтън му дава възвърнатия рай и казва: ето, защото ти ме така перифразирам доста волно, това се дължи на теб е точният цитат, защото ти ми го подсказа с въпроса, който ми зададе в Чалфон, това се е случвало в провинцията, и за който не бях мислил преди. Много е вероятно, разбира се, да хиперболизира цялата тази история, но е възможен стимул за поета. Връщам се на Теодосий много бързичко. Придобиен рай наистина е озаглавен на неговия превод. Поема на Джона Милтона София, печатница Балканска трибуна, езика не е уточнен, но по аналогия с изгубения рай можем да считаме сигурно, че езика е френски или пък с влияние на руски. Но тук аз се карах в един много интересен сюжет. Казах си, не може ли да се потърси този френски първоизточник, интересен за мен първоизточник, и една податка открих, и това беше наличието преди всяка глава на едни не много кратки паратекстове, такива arguments ги нарича Милтън в изгубения рай, а тук са озаглавени съдържание. И тези прозаични текстове дават съдържанието на всяка книга, което го няма в Милтъновия оригинал. Си казах, това може би ще ми помогне. Започнах да търся. Сега, разбира се, електронните медии ни дават такива възможности. И си поговорих с Gemini, с изкуствения интелект, който доста се обърка и започна да предлага най-различни имена. Накрая предложи едно съчинено от самия него име. Цитирам: Жак Делил, който е превел изгубения рай. Това беше първия му гес. След това Реймон дю Сент-Мор. След това Никола Франсуа Дюпре дю Сент-Мор, което очевидно е негова компилация някаква. И след като потърсих и в традиционната търсачка, се споразумяхме с Gemini, че може би това е Пиер дю Мариой. Като критерия тук беше наличието на такива уводни текстове. При Пиер дю Мариой, който е сам по себе си много интересна фигура, оказа се той езуитски проповедник и мисионер в Канада, проповядвал католицизъм на ирокезите там, края на 17-ти, началото на 18 век, но прекарва той една година в английски затвор. И вероятно тогава е превел и поемата. Отново преводът и на Мариой, ако той е, разбира се, източника, това е хипотеза, не настоявам особено на нея. Преводът е в проза. И при Теодосий също, както вече казах, има такива уводни текстове. Няма да навлизам в детайли, ако остане време накрая ще прочета малко как звучи този превод. Характерната обяснителност, която намираме и в изгубения рай, дописване на източника, този стремеж да се удомашни източника, да се направи живота на читателя максимално лесен. Така една невяра, че българският читател има същата библейска основа и непрекъснато се добавя нова и нова липсваща при Милтън, който е толкова сгъстен, нали, в образността си. Не се грижи, разбира се, за формата, това не му е приоритет. Няма и следа от Милтоновата поезия, но не можем да обезценяваме този превод тотално, защото той, разбира се, е това, което покойният Владимир Трендафилов наричаше уводна рецепция. Това е първия такъв рецепционен
жести, да го наречем, който въвежда българския читател в тази поема. Нещо да не пропусна, само да си погледна бележките. Да, за петостъпния ямб това е много важно да кажа. Реших да пробвам, най-вече заради по-голямата опростеност и изчистеност на стиха. Разбира се, това е Милтоновия размер, но, както каза професор Шурбанов, на български може да започне да звучи малко по-игриво. При Paradise Regained сякаш нямаше тази възможност поради по-голямата концентрация. Тя идва и от съдържанието. Той се концентрира върху един конкретен библейски епизод, евангелски епизод, докато Paradise Lost, разбира се, там източник е също един конкретен, ако можем изобщо да говорим за източник, и това е книга Битие, но Милтън дава пълна воля на фантазията си. Тук е доста по-близко се придържа към разказа, споделен от синоптичните евангелия. Най-вече Лука сякаш. Реших да опитам. Обикновено, когато в началото потръгнат нещата, те вървят горе-долу и до края. И си казах, ако не потръгне, просто се отказвам горе-долу. Така и с по-късно насърчението на професор Шурбанов така запазих тази стратегия. Петостъпния ямб обаче, разбира се, усмирителна риза. Не може, въпреки уж по-улекотената образност и всичко останало, не може човек да предаде напълно адекватно образността, тези дълги синтактични периоди на Милтън и една сложна игра. И за това си позволих да увеличавам броя на стиховете. Тоест, друга стратегия съм избрала. Накрая си направих една статистика. Значи те са 2000 стиха, приблизително в оригинал аз съм дописала още 300. Дължа извинение на автора сигурно, но това е около 15% от текста, което ми се видя приемливо и така си и остана. Разбира се, другата битка беше с безчетните ерудитски алюзии, много обяснителни бележки за сравнително малък текст се наложи около 260. И мога и да продължавам, може би. Принтирах тук нещо, което ако остане време също бих прочела. Зададох на чат GPT миналия път. Четохме нещичко на предишното събитие, да преведе началото на Paradise Regained и резултатите са зашеметяващи. Първият път той го направи в куплети, защото ме попита, поетичен превод ли искаш? Аз казах да. И това е неговото разбиране, очевидно, за поезия. Сега се е понаучил няколко месеца по-късно и го направи в бял стих, но в един момент ме попита, ето цитирам, ако желаете, мога да предложа и по-буквален превод или да направя ритмична версия в класически размер, например ямб. И аз го попитах, може ли в петостъпен ямб? И той каза, разбира се, ето нова преработена. Това става за секунди. Преработена версия на първите 20 стиха, преведени в петостъпен ямб, и ми обяснява та-та. Да, няма да продължавам, много е забавно тази игра. Колкото и опасна да е в същото време. И така ще ако за това се използват тези технологии, може би не е толкова зле. Да преминем малко към прозата, да видим Мартин какво ще разкаже. Добре. Колко време? Да, разбира се. Зали сме всички си заложници сега, тук няма да си... Колеги, добър вечер. Аз бих искал да започна с това, че ясно съзнавам, че съм пришелец в вашата общност, така че колко се радвам да съм тук на тая редица, заедно с своите колеги, толкова се чувствам малко като в окоп.
Казвам го като дисклеймър в началото. Аз трябва да кажа някакви неща за Милтоновата проза, която започнах да превеждам преди известно време. И може би, нека да кажа няколко думи по принцип за рецепцията на Милтоновата политическа и философска проза, защото това е доста интересно. А после да кажа няколко думи за българския случай и за това най-накрая, което аз съм се опитал да направя. По отношение на прозата по принцип, мисля, че е много важно и интересно да си дадем сметка, че Милтън, погледнато чисто количествено, е в много по-голяма степен политически публицист, автор на политическа и философска проза. И аз направих труда за тази вечершното събитие да преброя пропорциите, да премеря в трите издания, с които работя. Колумбийското издание, което е събрани съчинения, 31-38 година, от общо 21 тома, 4 тома са поезия, останалите 17 са политическа и философска проза и публицистика, защото има и публицистика, които биха могли да се погледнат с някаква по-голяма лекота. Оксфордското издание, което в момента е в процес. Значи, то може от 2008 година излизат първия том, може би от 2030 ще се работи. Предвиждат се 12 тома, доколкото знам. От тия 12 тома, които са в много по-голям обем, като брой страници, 4 отново са поезията, 8 са политическа и философска проза. Само тази проза е с толкова значителен обем, че е събрана в отделно нейно си 10-томно издание. И това е Йейлското издание, което излиза между 53 и 82 година. Това са 10 тома. Щях да носят вкъщи един том, после се отказах, защото те са много тежки. Така че това е автор, който е в много по-голяма степен, отново казвам, погледнато като количество, политически философ, отколкото поет. По отношение на рецепцията на неговото творчество като цяло, обаче, трябва да се каже, че напротив, цялата тая политическа проза, която е с такъв внушителен обем, по-скоро остава в сянката на неговата поезия. И действително Милтън не успява да се впише в политическо-философския канон на своята ранномодерна епоха. Там, където водещите фигури са Хобс и Лок, Милтън не може да намери мястото си между тях и той не се чете по този начин, по който се четат Хобс, Лок и други политически философии от този период. Макар че ние сега с тебе се мъчихме да го вкарваме в курса по граждански знания и умения. Мъчили ли сме си? Да, аз поне го Ти си успял, аз никога не бих успял, защото не водим заедно този курс. Да, ние с Жоро сме работили заедно в рамките на такъв курс, но това е трудна задача, но той не стои. С Хобс се сравнява. Интересно, защото те по едно също време пишат на различни. Напълно, да. Има пълно съвпадение, но те са толкова различни. И като език, включително. И като идеи. И аз се опитах да си помисля за някакви примери на такива философстващи поети или поетизиращи философии. Ми е много трудно да намеря друга такава фигура, автор на такова значимо количество философска проза и същевременно толкова значим поет. Това, за което сетих, е може би Данте. Значи, в това отношение може би един автор като Данте най-силно напомня за Милтън. Направих се труда да меря пропорциите и в Дантевия случай. Има нещо такова с уговорката, че при Данте поетическия дял има лек превес над философския, от една страна, и второ, разбира се, количеството философска проза под авторството на Данте с несравнимо по-малко по отношение на Милтоновата. Така че това е една първа важна особеност, струва ми се, по отношение на Милтоновата философска проза. Втората и последна принципна особеност на тази проза е това, че тя много често се радва на изключително закъснял интерес. Тоест, съчиненията се преоткриват
и добиват значимост с много голямо закъснение във времето. И мисля, че най-красноречивият пример в това отношение е Реопагитика. 21-22 ноември, т.е. някъде по това време, първото издание 1644 година, като първото споменаване, последващо споменаване на съчинението е посмъртно 1679 година. Това са 5 години след смъртта на автора. Това е първото споменаване. След това, около годините, които водят към славната революция, 80-те, началото на 90-те, има някакви кратки, спорадични появи на имитации върху Милтън. Върху същото това съчинение. Първото последващо самостоятелно издание на този текст е чак от 1738 година, като съставител, издател е Джеймс Томпсън. Това е точно 2 години преди да бъде публикувана неговата прочута поема Рул Британия. 738. Сега да видим превод. Първият континентален превод, Ареопагитика отново, 1788 година, граф Мирабо, това е в навечерието на Френската революция. И аз съм извадил, за да видите какъв е духа на превода и какво е настроението на преводача, какво пише той в своя предговор. Там той отбелязва, че най-пагубните врагове на човешкото благополучие са онези опасни граждани, които желаят да ограничат свободата на печата. Това е 88 година, малко след това започват добре известните събития около Френската революция. Следващите континентални преводи, по-нататък през 18-19, началото на 20 век, всичките са около революционни, без изключение. Първият немски превод 1850 година, 2 години след революциите в тогавашните германски държави. И след френския и немския превод, третия континентален превод, странно, това е руския превод, 1905 година, направен след края на руско-японската война и непосредствено след Руската революция, непосредствено преди първата така наречена руска конституция, която въвежда някаква форма на конституционна монархия в руския случай. Така че за закъснелите прочити на Милтоновата политическа проза, мисля, че може да се каже, за тях характерна една такава инструментализация на текстовете за решаване на някакви текущи политически задачи. И може би от тук идва този, как да го нарека, прекалено либерален или либералстващ историографски образ на автора. Милтън, какъвто той всъщност не е. Там и с тази монография, която излезе по-рано тази година, аз съм се опитал да покажа точно това. Има една много тежка двузначност по отношение на неговите идеи. Толкова за рецепцията по принцип. В българския случай не прави отклонение от правилото. И у нас също е характерна такава инструментализация на неговата политическа проза, силна политическа контекстуализация и употреба за решаване на някакви текущи политически тегоби. Сега, вярно е, че кратки цитати от Милтонова проза се появяват в превод на най-различни места и по най-различни поводи. Това число борба с тютюнопушенето, въздържание и така нататък, но има едно изключение. Това е споменатото от професор Шурбанов броя на вестник Народ, орган на широките социалисти през 20-те години. Това е броя от 2 септември 1921 година, когато излиза един по-широк отказ. Това е, доколкото мен ми е известно, единственото по-пространно публикуване на превод или опит за превод на Милтонова проза в този по-ранен период. И историята на тази първа публикация е много интересна. На всичко отгоре тя и много напомня за неща, които продължават да ги тормозят и днес. И по случай събитието, тази вечер аз си направих труда да
штрихирам в малко по-големи подробности. Какво се случва на, 21 септември 1921 година, когато Милтън за първи път зазвучава по-подробно в по-голям обем на български език. Това е водещ материал на първа страница на вестник Народ. Не подписан, не знаем кой се е занимавал с това нещо, как е превеждано, откъде е превеждано. Сега най-вероятно предвид и това, което вече беше казано, да е от руски. Още повече от 905 година имаме пълен руски превод на Милтоновата ареопагитика. Така че анонимният преводач или съставител най-напред отбелязва в едно свое встъпление. Заглавието, между другото, е преди 300 години. Значи, той малко е превъртял часовника. 300 години, чак 1944. Значи, това са 200 и там колко са. 70 и няколко, 280. Анонимният съставител, преводач, описва тази реч като безсмъртна защита на свободата на печата, която показва колко безнравствени са цензурните учреждения и колко малко успяват да достигнат те своите цели. Следва превода. Сега превода не е огромен, той е да кажем 2 колонки. Нещо от този, нещо в такива рамки и този превод е резюме, компилация на 10 ключови пасажа от текста. Те са разместени, разбира се, когато бъдат сравнени с оригинала, има най-разнообразни точности и така нататък. След компилацията идва един своеобразен призив, в който се чете буквално следното. И тук ще ви го изчета. Днес, когато думите на Милтона звучат след 300 години в нашата страна, като един съвременен протест, извикан от режима, от който се задушава българската обществена мисъл и се отнима не само свободата, а най-вече длъжността на гражданина да бди за действията на уния, които са поставени да ръководят страната. Протеста срещу бруталността на чужденеца губи силата си там, където овчедушно търпят бруталитета на собствените си управници и нямат коража, макар и с цената на скъпи жертви, да завоюват свободата си, да виждат пътищата, из които ги водят уния, които народовластническия език кокетливо нарича народни слуги. Край на цитата. Сега възниква въпроса, кои са тези народни слуги, срещу които се протестира, кой е този режим. И разбира се, става въпрос за земеделците. В лицето на техния просветен министър към момента Стоян Марчевски. Какви са конкретните поводи за публикацията и за инструментализацията за първи път на ареопагитика в български политически контекст? Хипотезите ни са 2. Първата и по-лесна е, разбира се, свързана с новия закон за, мисля, че просвета или не, просвещение по-скоро. Знаете за какво става въпрос. Става въпрос за ние прословути членове, които забраняват политическа дейност за учители в средни училища, преподаватели в университети и студенти на всичко отгоре. Сега си изчетах закон, изчетах стенограмите. Той не е толкова ограничаващ. Това, което той забранява е членството на студенти, учители и преподаватели в управителни органи на политически организации, но разбира се, всички се досещаме, че с известно въображение това винаги би могло през 20-те години да бъде извъртяно така, че някой да бъде уличен в членуване в управителен ръководен орган, без в действителност да е така. Да, значи това го дръжте едно на ум за нещата, които се случват в сегашните ни закони и разпоредби от Министерство на образованието. Това, което прави тази хипотеза малко вероятно е, че закона на Омарчевски, това не е нов закон, това са едни огромни поправки към действащия закон, които са много десетки страници. Тоест не е нов закон, но това са поправките. Все пак са приети, обсъдени и приети значително по-рано от публикацията във вестник на 21 септември. Значи до 6 юли 2021 година приключва цялата история с поправките към закона, а публикацията е 21 септември. Следователно, може да има и друга причина, и това е втората ми хипотеза, която мисля, че е по-забавна. Тя е свързана с един друг закон, отново написан под ръководството на Омарчевски, и той е много по-кратък.
и е озаглавен нали, с забавното заглавие Закон за поощрение на родната литература и изкуство. Представянето на мотивите и първото обсъждане на закон е 8 февруари 2021 година. 26 август 2021 година е прият. Тоест, това е практически седмица преди публикацията не седмица, но твърде скоро преди публикацията в вестник Народ. За какъв закон става въпрос? Ето сега един цитат от мотивите, с които е представен в Народното събрание. Слушайте и си правете сравнение. Годините след освобождението сякаш отслабиха нашето чувство към чистата, хубавата и звучната българска реч. Чуждото повече привлича погледите на нашата интелигенция и е свикнала да се проявява със своите интереси към далечното, а не към ближното и родното. Делото на чужденеца се предпочита пред делото на българи. Всичко хубаво се дири вън, а всичко лошо у нас. Да се хвали всичко, което не е родно, се смята като признак на висока култура, на образованост, на разбиране, даже на добър тон. За простия народ, Умарчевски говори в случая, не говори. Той и днес се учи само на проста грамотност, която в повече случаи иде да му открие по-скоро вратата на лошите, на пакостните влияния. Идете в нашето село, идете в градовете, идете в паланките и вие ще се уверите в правотата на моите думи. Вредом е народът грамотен не за да чете и разбира, не за да възприема чистото и красиво българско слово, а за да почита разни тъмни и пакостни книжлета, които притъпяват у него чувството към хубавото и доброто. Аз мисля, че вече е време да се спрат всички кощунства със словото. И това именно искам да сторя с предлагания на вашето внимание законопроект, като най-накрая Марчевски казва, разбира се, това не означава, че ние трябва да суспендираме член 79 на Конституцията. Печатът е свободен и той трябва да остане свободен. Това е 8 февруари 2021 година. 26 август същата година, когато е третото четене и приемането на закона, обаче закон е 15 члена. Една страница. Съвсем експресен. Вижте какво се оказва. Член 12, предпредпоследен. За запазване на личната и обществената нравственост, Министерството контролира чрез училищните власти и всички оригинални преводни литературни произведения, всички оригинални картини и репродукции, внесени у нас от чужбина, както и всички частни театрални и кинематографни представления. Назначена е комисия, която да осъществява този надзор. Тая е своеобразна държавна цензура, като разпространителите на произведения, забранени по смисъл на закона, ще подлежат на наказание глоба между 500 и 200 хиляди тогавашни лева или затвор между 1 и 6 месеца. Събраните пари от глоби се предвижда да отидат в фонда за поощряване на родната литература и изкуство. Ти ли ще правиш паралел? Вече 5 народни събрания се внасят тази. В настоящата днес са го приели сега. Няма какво да го правим, но вижте колко е забавно. Колко силна е политическата контекстуализация, колко силна е инструментализацията на този текст за решаване на текущи политически проблеми. Сега вярно е, че това е орган на левицата и вярно е, че левичарите, както и професор Шурбанов отбеляза и всички, вие добре знаете, имат един такъв нагон към това да чопват Милтън. Но тези хора имат право в това, което пишат. Това, между другото, са широките социалисти, а не тесните социалисти, които по това време са изпаднали в много по-неприятни, много по-далечни крайности, които са от Милтън. Да, много далеч от Милтън, но там в стенограмите и в обсъжданията може да се прочете какво говорят те, комунистите, и какво говорят тези по-скоро социал-демократи. Това е така. Това също ми дава повод просто да погледнем към тия фигури на тия наши просветители. Умарчевски. Вижте, аз покрай Милтън се замислих за Умарчевски. Каква голяма фигура е той в историята на нашето образование. Умарчевски е направил практически огромната част от целия гръбнак на това, което имаме като образование в днешни дни. Да започнем от средното. Това деление на начален, прогимназиален, гимназиален курс, това е Умарчевски. Огромно количество
Значи, такива системни български университети, редом с Софийския, основани по негово време. Свободен университет за политически науки, бъдещия университет, 20-та година. Музикална академия, художествена академия. Значи, това е нещо огромно. Закон за авторското право. Омарчевски. Пак и в този период между 20 и 23 година. И едновременно с това, докато се правят тия неща, и това. И сякаш, да ви кажа, мислейки си, останало е в гена на българското просветно министерство от 20-те години. Той има такъв нагон, такъв потребност да контролира в някакви много крайни и неумерени степени нещата. Точно както е било по времето на Омарчевски. Сега защо да не кажа, че сегашният министър след 100 години, като се коментираме след кой знае какво. Той е направил много неща, които ще променят задълго българското образование. За щастие обаче никой не тормози Милтън с него. Това е по отношение на рецепцията. Преди да се заема аз с своите преводи, пък моите преводи излязаха за първи път почти 100 години по-късно, 2020 година. Издателство Лист направиха тази книжка. Също беше ковидно време тогава. Този превод също е силно политически контекстуализиран. Давам си сметка сега, като гледам към него, но по ирония на съдбата той също е политически контекстуализиран по отношение на същото министерство, последното министерство, но не толкова във връзка с темата за свободата на печата, а по-скоро във връзка с темата за културата на образование. А всъщност защо реши да комбинираш точно тези два текста? Заради професор Шурбанов. Ние с него се видяхме 2016 година, мисля, че беше октомври или ноември месец в Университетския театър. И после започнахме да обсъждаме някакви неща и той каза, защо да не се преведе и този текст за образование, така че аз просто го послушах. В последствие обаче си дадах сметка, че в цялото томче именно малкият, той е епистоларен трактат за образованието. Така беше текста, който най-силно ме вълнуваше и този антикомениански профил на Милтън в трактата Писмо за образованието. Аз четях с убеждението, че това е един много сполучлив аргумент срещу всичките образователни политики, които към 2020 година вече бяха започнали да текат и да превръщат българското образование както средно, така и висше в по-скоро някакъв такъв професионално придатък на трудово-пазарната периферия. В последствие се оказа, че и темата за свободния печат придоби някакво значение и то доста голямо значение. Аз даже започнах толкова много да се вълнувам от тая базисна свобода, че на следващата година, 2021, направих такава страхотна глупост в личната си кариера, че още не мога да се взема от тия неща. Но нещата, които направих тогава, не бяха без връзка и с преводите, които бяха издадени година по-рано. Най-накрая мога да завърша с няколко думи и от своя страна по отношение на предизвикателството при превода на проза. Може би в синтактично отношение. Ако проблема при поезията е дължината на стиха, при превода на проза тези дълги, както професор Шурбанов каза, барокови изречения, с много дълги периоди са голям проблем. И ето тук може да се направи интересно наблюдение при сравнително четене на Милтън с други автори, особено при Хобс. Разликите се очертават много ясно, защото у Хобс такъв синтаксис няма. Залог да не говорим. Те са много
всъщност чисто езиково, леки текстове изчерпани. Искаш да ти прочета едно изречение, преведено от тебе, точно което да илюстрира това нещо от образованието. Дай да пробваме да видим какво е. Тук става дума за децата, какво учат, какво започват да учат в курса си на обучение и преминава нататък. И така тъкмо напуснали причините и неподвижните води, в които неразумно са били заклещени, заради научаването на шепа ужасно построени думи. Те изведнъж биват превозени към различен климат, където се подхвърлят и премятат с необременените си умове в бездънните и бурни дълбочини на спора, за да развият най-вече омраза и презрение към ученето, по време на което учение им се подиграват и ги залъгват с надробени понятия и бръщолеване, докато те очакват знания, които носят задоволство и радост. После пък бедността или младежката възраст непреклонно ги призовават в различните си пътища и с помощта на приятели забързано ги отпращат било към користолюбиво и сребролюбиво, било към неуко, ревнителско богословие. Други биват привлечени от правото, като насочват целите си не към мъдрото и наземно съзерцаване на справедливостта и честността, на което никога не са ги учили, а към щедрите и приятни мисли за съдебни процеси, тлъсти искове и неспирни хонорари. Други се захващат с държавни дела, с души, които са толкова откъснати от добродетелта и истински благородното възпитание, че намират ласкателствата, дворцовите хитрости и тираничните афоризми за връх на мъдростта. Те изпълват безплодните си сърца с доброволно робство, освен ако, както ми се ще да мисля, на лицемерничат. Чакай сега, Да, това е най-важното. Да, аз за мен предизвикателството беше, аз съм се опитвал да правя винаги това, да не се отклонявам от дължината на неговите изречения. Така че това съм успял да го спазя. Има някакви точки за петайки там. Те се придържат към оригинала. Няма нищо, което да... не съм си позволявал да се отклонявам от оригинала в това отношение. Сега този интересен цитат, който ти прочета, ама той може би не прави лесно да се види това, което е най-важното от този трактат, това е антикоменианската линия. И за образованието е толкова интересен и хубав текст, защото в него се показва с много голяма яснота как Милтън като политически философ винаги успява да плува директно срещу течението на текущата мода. Тъй като Коменски и промените около Коменски в образователната сфера са на гребена на вълната. И той пише всичко това срещу. Това е, но да, синтактично мисля, че си заслужава да се отбележи това предизвикателство. Има едно друго също много съществено нещо, една съществена особеност, конкретно по отношение на прозата, това са понякога множеството последващи преработени издания. До такава степен се различават помежду си, че преводачът трудно може да реши откъде да започне и какво да превежда изобщо. Например, съчинението, което професор Шурбанов спомена, писано около годините на реставрацията, The Ready and Easy Way, което те как се превежда, много интересно, смочи заглавие. Аз съм го превел някъде. Вие бяхте Аз го търсих в творчеството на сгодният и лесен начин за установяване на република. свободна република. Има варианти. Там е Commonwealth, Висша република или нещо друго. Това съчинение има две издания. Те са до толкова различни помежду си, че в Йелското издание на събраната проза са отпечатани двете едно след друго. Значи, то започва първото издание месец февруари 1660 година. 1660 година, месец февруари, преди свикването на реставрационния парламент. Второто издание е работено и излиза към 10 април същата година. Това е дни преди свикването на реставрационния парламент, когато вече нещата започват да се нареждат в определена посока. Сега,
кое от двете трябва да се избере? Ако задачата е да се подготви български превод, това е много важен въпрос. Не могат да се превеждат от двете, но къде гласът е по-автентичен? Там, където опасността е изглеждала по-далечна, месец февруари 1660 или там, където тя се приближава. Защото 60-та година след април, май той излиза в нелегалност, юни се появява, август месец влиза в затвора и чак ноември излиза. Нали, това е една много странна година в неговия живот, 1660. Така че това е една друга трудност, едно предизвикателство, множеството крайно различни помежду си преработени издания. Съчиненията за развода, между другото, са в същото положение. 1943 година края е първото издание, анонимно на първото съчинение за развода, 1944 пролетта е второто. Но да кажем, те могат по-лесно да бъдат комбинирани между си, за разлика от... Там поне не е така по-далече от развода, по-близко до развода. След развода няма такава реализация. И разбира се, най-сетне тези преработки, последващи издания, втори, трети и така нататък си имат причина. И това е, че самото творчество на Милтън е много тясно вплетено в политическия контекст на времето. И това е причината, може би, поради която той ще по-трудно от Хобс и Лок. Значи, абстрактно кабинетната политическа проза Хобс и Лок има в много по-висока степен, отколкото и Милтън. Милтън много по-трудно се чете, тъй както бихте се чели тези автори. И това също ми се струва, че е нещо важно, върху което може да се помисли като предизвикателство пред преводач. Дали синтаксис не е голямата трудност? Защото той е бароков синтаксис и той не е на Хобс и Лок. Това да, със сигурност. Да. Мисля, че не само то. Не само то. Защото нали, това пак казвам, по-абстрактно, теоретично, кабинетно звучание на политическа проза у Милтън не може толкова лесно да се открие. Не, по-скоро това преплитане между художествената литература и политическата философия, защото много от аргументите му идват от, крайна сметка, от художествени текстове и класически текстове. Да. Колеги, много съжалявам, че трябва да прекъсна този прекрасен разказ, но понеже наближаваме 2 часа запис, бих предложила да направим втора част на този разговор, защото видях, че станаха много непрочетени страници и мисля, че почнахме да навлизаме в една много интересна тема, която просто не заслужава да бъде смачкана в останалите няколко минути, предвид на това, че хората започват вече да си тръгват, явно всеки има някаква програма. Бихте ли се съгласили да продължим този разговор? Може би там на пролет, което е малко по-приятно да изклон на времето. И мисля, че имаме още много какво да кажем в темата. Как мислите? Ако има желаящи да участват. Освен нас. Можем да опитаме, ако искате наистина да продължим разговора. И предлагам доктор Няголов да прецени сега как да завършим този разговор, дали да имаме ще напишем следва и ще видим дали наистина ще направим втория разговор. Благодаря на всички, че издържахте до края на този разговор. И така, благодаря на нашите прекрасни говорители, които аз се мъчих да прекъсвам, за да окоръжа вас да ги прекъсвате, обаче вие не го направите. Приключваме. Да.